Болката в коленете не идва само от възрастта. Понякога причината е възпалението, което бавно изяжда ставата отвътре. Пробвах обезболяващи и доста нагревки, но ефектът беше кратък. Болката се връщаше всеки път, а всяко движение ми тежеше. После реших да пробвам нещо различно. В аптеката ми препоръчаха Remedium Health Hot Hemp крем. Натурален крем с конопено масло, арника и розмарин. Още при първото намазване усетих загряване и отпускане, а след няколко дни редовна употреба болката намаля, а движението стана по-лесно. Знам, че износените стави не могат да се излекуват напълно, но съм много благодарна, че накрая намерих нещо, което ми носи облегчение, без да вреди на организма ми. А когато болката отшуми, можеш пак да се движиш. А нали именно движението е това, което помага ставите да се възстановят. Потърси Remedium Health Hot Hemp крем в аптеките или кликни на линка в описанието и се увери сам. Ще усетиш топлина, облегчение и лекота още след първото намазване.